Здравейте хора, нещо видео отново се завършваме с FC Mobile клипчетата. Искам първо да ви честитя новата година, да сте живи и здрави и дано това да бъде вашата най-добра година при живота ви. Знам, че началото на миналата беше доста тежко, доста гадно ми беше, защото бях болен 2 седмици. Да, не искам сега да ви връщам назад в миналото с една година, но забелязахте ли в моят отбор, че имам ето това нещо, братче? Забелязахте ли го всъщност? Това ви го показах. Да. Вчера ви показах един доста добър отбор. Сега тук имаме някакъв екшенж. Вау. Бали са ги... Не, изобщо не ми трябва. Това Жоа Марио. Нека да видим от този пик какво ще ни яде. Какво ще ни предоставят EA Sports този път като наградка. Какво ще ни предоставят EA Sports. Най-големите мангалчи. Добре де. Най-така гадните хора, компания. Аре да видим хора. Аре. На 3 отварям. 1, 2, 3. Отваряме. Брат, просто не гледам в момента. Гледам телевизията. Няма да го гледам. Сериозно ли, братчето? И нито един untradeable човек. Хора, какво да ви кажа? Късмета просто днес не е на моя страна. Най-късметлийския ми ден в FIFA беше когато за пръв път, когато пуснаха точето, когато пуснаха вече Team of the Year. Чакайте малко. Не бе, брат. Хора, както можете да видите, искате ли да ви... Чакайте малко. Искате ли да... Не бе, братчето. Не на хит то хит. Искате ли да изиграем един чалендж? Искате ли? Гледайте колко... Какво е това, бе? 100 до 113. Знам ви вашите номера, братчето. Какво ще има там? Също е работа. Аз ви казвам, хората, тези хорица никога няма се оправят, казвам ви. Чакайте малко, чакайте. Така. Да изиграем един матч. Всъщност ще играем 3 мача този път. Този ще са 3. Няма да са само 2 мача. Излизат вече готови да се бият за победата. Да, много странно. Ви кое си, между другото, това съм аз. Хора, между другото, видеото ще го кача. Няма да е днеска, всъщност днеска може да го едитна и не знам кой ден ще го кача, брат. Не знам. Или други ден, сряда някъде. Не, всъщност събота ще го кача. И също така тогава... Не, ще го кача петък и ще запиша също така. И ще снимаме видеото от апдейта на Стила Брейрот. Какъв гол само на Лампард.
Имаме шанс. Нека да видим Бемо какво ще направи. 2-0, брат. Къде е Стоичков, да попитам аз? Къде? Къде? Какъв бебешки гол. Молята. Молята, Ице. Вкарай я, молята, бе! На. Няма шанс. Няма, брат. На този футболист сериозно трябва да го махнем, човек, защото много зле играе. Стоичков. Бам! Бенгър. Да. Бах ти бенгър. Между другото, пича кога ме изравнил е? What? Да, той вкарва по 7 гола на матч. Хора, мисля си, че ще загубим. Но Христо Стоичков ни връща в този матч. Както мислих, че ще ни върне също така. И няма все пак, нали? Вижте резултата, хора. 6-7. Вчера имахме подобното съвпадение. Вече 7-8, брат. Последната секунда просто ни вкара. Чалендж 5 лева, брат. То дори един чалендж нормален няма да добавят. И за какво е това? This can be used for exchange players in player exchange. Чакайте. Може би измислих нещо. Точки. 400. Хора, знаете ли какво ще направим? Мисля да изиграем. Това може би няма да са 3 мача. Аз би излъгах. Не му чай, че тук налапах нещо. Ще изиграем още един матч. Той ще бъде финален за това видео. Не мисля много да играе. What the... Ще изиграем това мачове.
хора в това видео. Мисля също така, като започна да сменя формацията и може би това ще е видеото за днеска. О, леле майко! Да, ще го качим. Разбрах, както разбрахте. В петък най-вероятно ще го кача. И да, братче, в смисъл. И си сменя формацията на... Сега ще ви кажа. Забрах името, каква беше, бе, брат. На 4-2-4. Това ще ни бъде следващата формация, хора. Смятам, че имаме нужните футболисти на тези позиции. Така че мисля, че ще успеем да ги направим. Само, че ако имаме нужните ранка points, можем да направим вратар и 115. И Лампарчо 109. Уоу! Както видяхте, какво спасяване тук, човече. Luis Diaz. Кейн. О, гол. Аре бе, брат, защо не мога да взема топката? Гледай ги. Вау, защо не можеш, бе, брат? Гледай го. Не мисля, че ще успеят тук да вкарат. Vamos, брат. Vamos! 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 Така, хора, само трябва да сменим информацията и само ще приключим видеото. Защото не мисля повече да снимаме за днеска. Само да видим дали ще ни остане. О, не. Така малко.
Не, тя е за level 20. Ево. Нищо. И сега. До 8 часа. О, след малко. Колко малко? Малко ли?